Сънят на Мария. В съня Мария беше будна. Догаряше последна свещ, когато Йосиф я прегърна и с пламъка угасна. А тя, в спокойствие лъжовно, с притворени очи, унасяше надежди и нишката предеше на лутане сановно. Но как бе той възможно? Оде се взе мъглата стъмнена отведнъж. В нея ето бавно се нещо изяснява. Човешки образ. Мъж познат. Обичан. Издигаше ръце. За помощ сякаш викаше. Ти ли си Исусе, чедо? Чу своя глас по-глух, незнаен. Ще дойда, идвам. Не се предавай само. Вълните не опитвай се да бориш. Лети с тях. Така добре ще сториш. Какво ли би те спряло с небето да не плачеш? Бе още малък, доскоро пеленаче, когато те видях нощта да прекосяваш с бялата си роба. Бе тръгнал към гроба на обичната ти баба. Последвах те. Не исках да те оставя сам самичък. Навън бе страшно. То чезнех, то след тебе тичах. Пред празната земя се спря и падна преди нея. Сълзите ти без звук над нищото се лееха. И думите ти бяха чудни. Не можех да ги схвана, но знаех, че челото ти изгаряше в пламъци. От времето, от щоли, дърветата шумяха, из цялото небе звездиците трептяха и някаква надежда напъпвала полека се ширна като ръж в сърцето на човека. Беше песен древна, сладка и стана ти за мен най-страшната загадка. С ръце от строи кални обгърнах ти главата и мокри ледове краката ми сковах. Изплашена до смърт съдбата ти отворих и без да зная как пред гроба се съборих. Люлееше ме вятърът. В стаята бе тъмно. Събудих се и плаках, додето вън се съмна. Било е сън, било е сън, било е, повтарях през сълзи над трусите порои. Мъглата. Мъглата е толкова дълбока. Ето, виждам пред мене да белее опората на кръст и нещо там се вее. Коса вълниста, мила, с вятъра пробягва и мощна самота. Сърцето ми се радва.